Днес при мен дойде едно CR-V трета генерация с оригинална навигация, бутони на волана за глас назад и телефония. И инсталирахме този Android, като обучихме бутоните на волана за увеличават, намалят, сменят радиото, извикват телефона на дисплея за вдигане, затваряне, връщане назад и гласово търсене в Google, естествено. Клиента искаше да сменим задната камера с по-качествена такава. Това и направихме. Имаме и добавен видеорегистратор за запис, който е тук застанал. Също субвуфера, който е тук отдолу. Работи, функционира правилно. И изглежда чудесно.